На 10 май 1840 година в семейството на Маринка и Никола Асенови се ражда и Хаджи Димитър, петото от общо 10 им деца. Той се ражда с името Димитър Николов Асенов. Титлата хаджия я добива едва на 2 годинки, когато той и цялото му семейство са на поклонение на Божи гроб в Йерусалим. От малък той е бил много ученолюбиво дете. Посещавал е училище, но винаги когато се връща от училище, той пита родителите си, защо не преподават на гръцки език? Защо учим на гръцки език? Друг пример е, когато майка му сутрин го приготвя за училище и го изпраща. И когато види някой чорбаджия с фес, майка му трябва да се поклони, да отдаде нужното внимание на този, който, почет на този, който я подминава. Хаджи Димитър вдигал на майка си главата. Не е искал тя да се прекланя толкова дълбоко. Не е искал тя да се спира изобщо. И тогава пък започнал други въпроси да задава. Защо на улицата пък се поздравяваме на турски език? Все такива въпроси, на които нито майка му, нито баща му могат да обяснат на едно такова малко дете. Този характер, този буен нрав, този непокорен дух на младия Хаджи Димитър, на малкото дете, на невръстното момче, кара неговите родители да водят допълнителни методи на възпитание към него специално. Всички тези случки достигат и до ушите на баща му. Естествено, той всяка вечер му се кара, прави му забележки, търси причината за възпитанието му от Маринка, от майка им. Искам да ви разкажа една много интересна случка. Непосредствено до родната къща на войводата се е намирало едно кафене. Всяка вечер мъжете са се срещали да се говорят за търговия, за политика. И често наказвания Димитър една вечер отива, отваря вратата и казва: "Вие всеки ден ме коларите на тати, той всяка вечер ме бие, обаче един път да порасна, до един ще ви изколя." Това го казва малко дете на препълнено с мъже кафене. Представете си обстановката задимено. И това дете изразява цялата си емоция, така цялото си желание за отмъщение на всички тези хора, които го коладят, и затваря вратата и изтичва. На децата в квартала е било забранявано да дружат с Хаджи Димитър, защото винаги неговите игри са били по-буйни, по-беладжийски, прескачали са огради, замервали са с камъни, стреляли са по мишена. Той е бил като тартор на целия квартал, на всички деца, и в един момент всички родители забраняват на децата си да дружат с Хаджи Димитър. И така Хаджи Димитър расте, става юноша, но и през това време той продължава да поддържа този дух на бунтарство, дух на непокорство, и иска да привлече на вниманието си много негови приятели, с които да им подскаже, да им разкаже как вижда той това да се борете за освобождение.